Здравейте на всички. Често ми задават въпроса колко човека работят в компанията. Големината на една компания, специално за недвижими имоти, не се измерва в броя на брокерите. Може би много от вас знаете, че брокерите нямат постоянна твърда заплата, което е лесно да се наберат достатъчно хора да работят, но кое е по-важно, качеството или количеството? И ако ние не държим на качеството, а събираме, буквално казано, от кол и въже, за съжаление много мои колеги, собственици и управители на компании, водени от липсата на кадри, взимат всякакви момчета и момичета да работят като брокери, които нямат основни познания. Много голяма част от тях действат супер нахално, непочтено, с фалшиви и нереални обяви и работят само единствено как да вземат комисионна, а не се интересуват от нуждата на клиента. Поред мен над 80% от брокерите допринасят за лошото име в бранша. За съжаление все още няма регулации в нашия бранш, което трябва да максимално по-скоро ние сами да се урегулираме и да започнем да работим както ние работим на светло, така и брокерите да са минали някакви първоначални курсове, да знаят какво и как да предлагат на клиентите.